му плуваше! Тапир! Плуваш като сухоземна козирка, ей! Ти си жена. Ти влизаш в водата и просто плуваш на тая пясък. Кой взе картофите вчера? Слушайте сега, момчета. Абсолютни мишки са тея. Иззам за победа. Ще ги попилеем утре, момчета. Точно така, да, точно така. Утре ще ни смучат пишките. Ще ги убиваме, ще ги убием тия, бе. Ще ги убием. Слушайте сега, момчета. Де се чака битка? Много тежко при това. Така е. Нищо ние сме силно племе. И... да. Така е, съжалявам, много съм настроен. Не, ти си комплексен играч. И предния път ни биха, но вече ние сме по-силно племе. Абсолютно е така, плюс това не забравяйте. Утре мъжка битка. Няма как да се предадем. мъжка битка, мъжки финал. Каймата. Ямати ще на кюфтета. Сармата и той. Герасим ще му изправим кадриците. Аз пъзел съм редил. Ти си редил пъзел? И... ще ходим. Имаш поне 6. Имаш големи шансове. Физически как се чувстваш? На върха на силите си. Пазя си. Бих победил и тигър в ръкопашен бой. Това е заради топлината на главата. Който си пази топло мозъка, му е топло и на сърцето. Добре, че ме напомни. А силно сърце, много воля. За игра на волята. Респект. Мина здраве. Здравей, момчета. За утрешната победа. Напълно съм съгласен. Ще го боим от главност. Днеска сме почивка. Не ти забрави. Може да пием. Айде на здраве. Айде на здраве. Здравей, момчета. За победата. За победата Ще се лее кръв. и също. Ракица. Аз по принцип мисля, че не ни чака толкова тежка битка. Все пак те имат този... Какъв беше един? Герасим? Спиридонов. Да, и той Косо Каймата направо не мога да трае. Който носи бяло, ще загуби утре битката. Така е, така е. Абсолютно не мога да съм по-съгласен. То си е така, като го кажеш. Утре на битката ще е различно. Време е да им покажем от какво сме направили и какво можем да покажем на зрителите. Кой взе картофите вчера? Кой? Кой? И после ме обвиняваш? Ама плъх, нали? Нали плъх? Как да плувам, като не съм ял? Ай, имаш там лук, цели Кому ще ще да се ядеше. пиш въгъл, бе? Защо аз се справих добре на играта? Аз правил са хуя. Как бе? Ааа, Занесах топката. една тупка не успя да си паеш. С най-слабото за... Една тупка, брат. Най-слабото за... Две лопати имаш. Аз съм Тука не можеш да най-комплексен паеш. играч. Аз съм най-комплексен играч. Пуси. На всички игри съм по-добър. Ти си... Ти си жена. Ти си жена, брат. Ти си жена. Пак съм по-добър. Даже не жена. Жена, беси. Жена. Ти си жемел. Ти си жена. Той усра играта предния път. Тъпа жена. Така е, между другото. Аз номинирам да изгоним Геша. Не е време за това. Утре ни предстои битка. Номинирам да изгоним Геша. Край. Съгласен. Найса. Утре. Печелим за народа. И Доня, дедо Кремеша, ще му дам да се разбере. Едно в едно с него. Морски шах.
Квартални, махленци, добре дошли на терена. В древното минало българите са клякали много. Клякали сме под гърците, клякали сме под турците. Но в един даден момент сме се изправили и сме се загънали по една цигарка. Във връзка с това, нещо ви изпитание. То е много комплексно. Двама от вас трябва да седят клекнали, колкото им сили държат. Другите двама трябва да редят пъзела. На два удобни футюела срещу една масичка има многокомпонентен пъзел. Те трябва да дешифрират смисълът на пъзела, за да спечелят играта. Техните съотборници трябва да седят клекнали възможно най-дълго време, докато другите успеят. Редящите пъзела могат да редят пъзела само единствено, когато съотборниците им са клекнали. Ако съотборникът им стане, те трябва да дигнат ръце от масата и да спрат да редят пъзела. Махленци, квартални, готови ли сте за битка? Екшън! Това е много ключова част от играта вече. Виждате ги двамата съперници клекнали. Това никак не е лесно, отстрани изглежда лесно, никак не е така. Те са като изкорени на гръцката мифология в момента, включени в двобой. А ето тук какво се случва. Съотборниците им вече намират частите от пъзела. Тук има някакви начални опити, не съм сигурен дали са добри. Все пак. Това е битка. Най-добре той ти почива са тя в момента. Почива си. Приятел! Внимай! Къде ме давай? Следващия път ще бъдеш Не дисквалифициран. мога много още. Той едва ме сдържа. Вече започва да се отказват. Силите им не достигат. Съотборниците им ще успеят. Много ми беше трудно, силите ми ме напускаха през цялото време, обаче трябваше за племето да дам всичко и през цялото време си казвах давай всичко. И давах. Пълен някакъв напредък. Какво трябваше? Трябва да се изправиш. Да. Аз ли бях? Играйте по правилата. Вече нямат абсолютно никакви сили. Вижте ги. Мога повече, брате. Съотборниците им ги окуражават. Давай! Не! Давай! Беше лесно в началото, но накрая малко стана малко по-трудно по средата, леко така и накрая по-време паднах. Но победа! За Напрежение. В момента всичкото напрежение е върху двамата редячи на пъзела. Кой ще бъде по-бърз? Кой ще бъде по-съобразителен? Кой ще вземе битката за отбора си? Беше наистина много тежка игра. Аз съм много горд от моя съотборник. Той много се постара. Знам, че има и шияс, беше много трудно. Но пъзела наистина много ме озори. Аз се надявах на морски шах срещу Гремиша, но това беше прекалено. Не ми много време да разбера какво се очаква от мене. Давай, човек, давай! Малко трябва! Вече минават 250 минути, от когато това изпитание е започнало. Това е нов рекорд за игри на волята. Готов съм! Кой, какво е това? Димо! Какво е това? Майната си кремеш! И това е победа! Това е победа за кварталите! Не, всъщност... Край! цяла битката действия беше доста трудна, доста време ми отнеме да разбера какво действително трябва да се случи. Но в крайна сметка, мисля, че битката беше наистина много близко. Много близка. Победа! Невероятна игра! Каква емоция! Спечелихте невероятно тежката битка. Какво е чувство? Браната на Мерлин! Хеликоптер на Алкайда!
Изглежда, че терористите са избили абсолютно и двата отбора. Това е безпрецедентен момент в Игри на волята. Това е абсолютен рекорд в света. За втори път. Имайки предвид, че аз собственоръчно се погрижих за тези мръсни терористи, мисля, че е най-редно просто аз да взема всичките пари и къщата в Чепеларе. И това е, да. Това беше Игри на волята сезон 2020 година. Никой не губете надежда. Мечтите се сбъдват. Аз бях Аполон Георгиев. Чао! Чао! Prolečena moderanje